преди началото на днешния двубой, пък стана ясно в дните преди срещата, че един от бившите футболисти на Великотърновци, централният нападател Иван Петков, ще прекрати футболната си кариера. За последно той беше играещ помощник треньор в дублиращия тим на Болярите. Вече ще е само треньор. Той работи в школата с деца родени през 2013 и 2014 година. Доста добри спомени пази Иван Петков с тази фланелка, която в момента държи в ръцете си. Най-красивото попадение за 2018 година отбеляза той срещу Славия, тук на стадион Ивайло с задна ножица. А сега символично я връчва на Йоан Маринов, юноша на Болярите, нападател от дублиращия тим, чийто треньор е именно Иван Петков. Така че приемственост между поколенията символизира жеста от страна на Иван Петков към далеч по-младия от него футболист. Самия Иван Петков пък бива награден от Стефан Атанасов, спортно-техническия директор на ЕТР. Цар Иван, така е прякора, с който Иван Петков е известен в родното Велико Търново. 7 сезона с виолетовата фланелка, попадения в В група, в Б група, в елита на българския футбол. Над 50 общо на брой, с хет-трик в първите три нива на футбола в България може да се похвали Иван Петков, голмайстор в турнира за Купата на България през сезон 2017-2018, също награден и от гостуващия тим, награден от представител на Левски. Награден и от привържениците на Болярите, а пък дечицата, които сега връчват фланелка на Иван Петков, са тези, които той по-настоящем тренира, родени именно през 2013 и 2014 година. Така че от тук насетне Иван Петков вече само край тъч линията, устремил се към треньорската професия. Можем да му пожелаем успех с новото начинание, което го очаква от тук насетне. Достатъчно красноречива пък е реакцията и от публиката, и начина, по който Иван Петков е изпратен на едно място, на което винаги ще бъде добре дошъл, а именно стадион Ивайло.